Завръщаме се с новини за турските пазари. С нас е Симин Демокан от Bloomberg Истанбул. Симин Демокан се включва от строито на Bloomberg в Истанбул. Се включва в момента. Как са пазарите днес, Симин? Турските активи останаха без голяма промяна, след като глобалното внимание се насочва към американските президентски избори в следващата седмица и заседанието на ФЕД. Турската лира до сега турската лира отслабна с 14% спрямо долара и е четвъртата най-зле представяща се валута от развиващи се пазари. Борса Истанбул успя да задържи леки ръстове и се повишава с 0,2%. Пазарите тук в Турция са затворени от понеделник за 101-та годишнина на Турската република. До сега индекса е с 19% ръст. Какво предстои следващата седмица? Излизат данни за инфлацията. Октомврийските данни за инфлацията биха могли да определят дали Турската централна банка наистина ще започне да намалява лихвите тази година или ще го остави за 2025-та. Thank you very much, Simin Demokan from Bloomberg Istanbul. Simin Demokan from Bloomberg Istanbul беше с нас.